гости, администрация, деца, граждани. Има и метода на цели места. Преди да започнем с Ким, да искам да поздравя колежката Кристина Петрова с рождения ден. Да ви желаем много здраве и късмет. Има здраве и късмет. Искам да попитам, в дневния ред са включени точки, които разглеждат финансовото състояние на и дейността на общинските фирми. За първото 6 месече, сега сме месец септември. Считам, че тези точки е трябвало да бъдат разгледани по-навреме, след като бъдат изготвени отчетите, които най-вероятно се станали в началото на юли. През юли и август ние имахме възможност на нашия редовни заседания да бъдат разгледани тези точки, защото те в момента не са актуални. Аз считам, че тези точки, финансовото състояние и дейността на общинските фирми, ние трябва да знаем какво е при тази усложнена икономическа среда. Така че, моля да ми отговорите по каква причина гледаме тези точки сега на месец септември. Въпросът към мен беше да ми разбрах. Ами, ще ви отговоря, но сега сме на дневния ред, след това ще ви отговоря на този въпрос. Продължението на дневния ред за програмата. Ами, защото са включени в дневния ред. Имате продължение да ги изключим и продължавате да бъде какво е продължението. Има предложението на дневния ред. Доколкото разберем, питането е защо няма сесия август месец,
До година дайте предложение да се включат 43-40 000 лева допълнителни разходи в бюджета и ще има сесия. До месец аз нямам нищо да плаща, всеки път съм казвам, като имате предложение за дневен ред за август месец, има сесия, аз съм на работа, така че това не е проблем. Ако това е питание. Други предложения по дневния ред не виждам. Предлагам да гласуваме на тяхното положение дневния ред заедно с допълнителни точки. Против, въздържали се, което е заповед да гласуваме. Че толкова деца, трениращи спорт, събрани на едно в един градски площад, не е виждала никъде другаде в страната. А по повод на конкретното предложение, предложението е за награждаване на познатия на всички ни изявен италиански спортист Пламен Мошеков. Пламен Мошеков е завоювал трето място индивидуално по минди мъже на световното първенство в Чехия. Известно е, че Пламен Мошеков е двукратен световен шампион по карате за мъже и един от най-успешните спортисти към момента в клуб Атнес. Пламен Мошеков е завършил Национална спортна академия Васил Левски, специалност карате. Носител е на първи дан черен пояс по карате. Чудесно е, че предлагаме за награждение и деца, които са бъдещето на клуба. Предложението е за Сияна Йорданова, която в Чехия е завоювала първо и трето място индивидуално комите, второ място отборно комите за момичета на световното първенство. Сияна е световен шампион за кадетки, втора на европейско първенство, шампион на България. Към момента Сияна е ученик в училище Васил Левски Троян. Емануела Герганова на същото състезание е завоювала трето място индивидуално комите, момичета, като Емануела е и трета на световното първенство, европейски шампион за момичета и притежател на златен медал на Будапешта Опън преди седмица. Емануела е шампион на България, към момента тя е ученик в средно училище Климент Охридски Троян. И едно познато име на момиче, което сме награждавали многократно, Виктория Инковска, която е завоювала трето място индивидуално комите, трето място отборно комите на момичета със световното първенство. Вики е трета на световното първенство, европейски шампион за момичета, шампион на България.
Към момента е ученик в средно училище Климент Охридски Троян. Заедно с това предлагаме се награждаваме и трион треньорите и Ивелина Станева, Румен Натев и Пламен Мошков. Мисля, господин председател, че Лора Христова и Стефани Йонова са добре познати като спортна биография за общинските съветници. Ще ги представя само с няколко думи. Лора е бронзова медалистка на световното първенство по летен биатлон за девойки в Германия 22-а година. Тя е бронзова медалистка от световното първенство по биатлон за девойки в САЩ 22-а година и най-младата българска участничка в олимпийския отбор на България за настоящата година. Тя е многократна шампионка от балкански държавни първенства и е студентка първи курс в Национална спортна академия. Предлагаме стипендия и за Стефани Йолова, бронзова медалистка от световното първенство по биатлон за девойки в САЩ през 22-а година. Стефани е многократна призорка от балкански светов и държавни първенства, а също студентка първи курс в Национална спортна академия. Заедно с това предлагаме за награждаване и техния треньор, господин Цветан Цочев. Повод да поздравим господин Цочев за това, че той снощи беше отличен от министъра на спорта госпожа Весела Лечева за изключително резултатната му и активна спортна дейност и по повод на неговата 70-та годишнина. Не виждам други желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване на точката. Против, въздържали се, не виждам, който е за моля да гласува. 14 за. 28 гласа за, 5 против въздържали се, точката се приема. Ще помоля удостоените треньори и спортисти да заповядат, като забравях на Лора, че баща им ще приеме награда, тъй като тя е в чужбина. Заповядайте.
първо добър ден на всички. Радвам се, че мога да се предъзвам да сме тук. Много използвам момента да благодаря на община Троян, на Общински съвет за пореден път, за помощта, която оказват не само на нашия спортен клуб, а на всички клубове в Троян, сигурен съм. Във връзка с вчерашното събитие, пак искам да благодаря на общината, че помогна доста в организацията. Искам да благодаря специално и на колегите от другите клубове, че се включиха, защото в крайна сметка го правим за децата и както и да организираме и каквото и да правим, ако не са децата, в крайна сметка. Там няма смисъл. Няма да отнема много време, знам, че сте ангажирани. Благодарности пак за финансовата помощ, която оказвате по този начин, чрез тези награди, защото това ни позволява да продължаваме да водим децата на все по-високи форми и все по-силни, което може само да ни радва, че този спорт да се представя добре. Виждате, че все повече така, женската част ни казва да се гордеем. Интересно да се отбележи, че успехите на всичките момичета са само в бойните дисциплини, не в индивидуалните, така че трябва да се внимава с тях. Няма да ви отнемам повече време, оставяме да работите. Благодаря ви още веднъж. Ангел Толя.
е проведено тайно гласуване за удостояване с почетно отличие почетен гражданин на град Троян и почетен знак Златен герб Троян по случай празника на град Троян 14 октомври. Общо гласували общински съветници 28, като за почетно отличие почетен гражданин на град Троян за Енчо Гамковски има 23 гласа и за почетен знак Златен герб Троян за доктор Стамила Друбиска има 28 гласа, недействителни бюлетини 0, с което поздравява наградените жители на град Троян. Има да изпълни още
през втората част. Сега въпросът, който аз искам да повдигна, е въпрос, който и друг път съм повдигал, и той касае канализационните проблеми на село Вършак. Повдигам този въпрос с оглед осъществяването на проекта по ремонт на главната улица в селото. Колкото аз съм информиран, минала е процедурата по закона за обществените поръчки, има избран изпълнител, проектът е одобрен, парите, доколкото знам, ги няма. Дали ще има, това е малко божа работа. Да се надяваме, че в крайна сметка ще се осъществи този проект. Сега, също така, доколкото знам, за 2 години е срока му. И мисля, че сега все още имаме време да се помисли дали може да се направи нещо за канализацията на селото, макар и частично, макар и етапно. И на мен вече ми е ясно, че цялостното решаване е с огромни суми, които не можем да си позволим. И доколкото съм запознат с проекта за канализацията в селото, който беше правен преди години при първата фаза на водния цикъл, в долната част на селото, по уста на улица Стара планина, няма, не е предвиден там канал, тъй като канализацията минава перпендикулярно на главната улица. В горната част обаче намирам за нужно да се помисли върху възможността поне да се заложат някакви тръби и колектори. Става въпрос участъка от Троянския манастир до малко под Стария съвет, който би решил проблемите както на Троянския манастир, така на вилната зона, на изложението на Викана, Мирак, на Гослика, на къщите по-надолу, дори до Странопреницата. Аз смятам, че за този етап бихме могли да намерим средства. По-големия проблем е, че този канал трябва да се свържи с канала, който съществува вече и минава през Мирестото и стигнал до зад производствената база на Бил Ковачев. Това вече е доста по-сериозно като дължина, но молбата ми е и намирам, че все още имаме време да помислим върху тия варианти, защото направим ли улицата като основен ремонт, ние спираме възможността в един дълъг срок, може би 30-40 години, да не можем да решим проблемите на селото. Също така, нищо не може да се направи в тая насока, поне да можем да имаме аргументация, защото почне да се прави улицата, със сигурност жителите на селото ще повдигнат тия въпроси и може да се стигне до това социално напрежение. Благодаря ви за напрежение. Благодаря ви, господин Данчев. Други желаващи да изказвам? Не виждам. Благодаря, господин председател. Аз изслушам внимателно Общинския съвет на Данчев. Ще помоля за отговор на въпроса от къде предлагате да вземам средства за осигуряване на изграждането на канализацията в Вършак. Благодаря, госпожо Михайлова. Мисля да спомена и това. Смятам за разумно, поне част от средствата, които знаем, че имам по сметките на ВИК, близо около 1 милион, могат да бъдат поне половината използвани. Така или иначе инфлацията ги изяжда, те стоят там. Другия логичен източник е евентуално общинския бюджет, като също тук аз говоря за нещо да се направи някакъв етап в рамките на 1 милион или 1,5 милиона. По-нататък трябва сериозни дизайни, на този етап едва ли може да стане това нещо. Това са моите виждания, като сега не мога да кажа точно каква
Цена струва, говорихме тук с господин Кечев, че може би около 1000 лева на метър канализация. Ако е нещо такова, евентуално само би могло да се заложат тръби, които да позволят да бъдат в едно обозримо пътище, да не се купае вече положен ясно. Благодаря. Благодаря, господин Данчев. Аз мисля, че това е свързано с много сериозно проектиране. Надали има общински съветник, който да е против да се направи канализация на Оршак и да се реши проблема. Но на всички надявам се е ясно, че това е свързано с няколко милиона сигурно проект, който няколко милиона. Да, няколко десетки милиона. Казвам, госпожа Михайлова, който най-вероятно е така, което общината не мисля, че е възможно да го финансира. Господин Гечев пожелава нещо да вземе думата, но това финансиране не е както не дадам, че може да го бъде. Заповядайте, господин Гечев. Има един проект, който на Ушаката е разработен, когато правиха регионалните минерални планове. Проектът ВИК на Ушака е 47 милиона лева към 2012 година. От тези 47 милиона лева, 10 милиона лева са за водопровод, останалото е за канализация. Сега предполагам, че цените вече са двойни. Така че проблемът не е толкова лесно за решаване. Благодаря, господин Вече. Благодаря, господин председател. Аз благодаря на господин Данчев, че вдига този въпрос, тъй като той периодично се поставя от различни хора. Първо, мисля, че всички общински съветници са наясно, че докато община Троян има общинско ВИК дружество, няма да получи пари външни, европейски, за финансиране и изграждането на канализация и на територията на цялата община. Второ, мисля, че за всички е ясно, че става дума, както и господин Гечев каза, за няколко десетки милиона лева, които би следвало да свършат канализацията от Троянския манастир до пречиствателното съоръжение, защото господин Танчев тази тръба трябва все някъде да се заусти. И трябва да се заусти така, че тя да мине през пречиствателно съоръжение. Истина е, че когато Троянската пречиствателна станция е проектирана, тя е проектирана за 80 000 хектара на жители, като са предвидени канализационните води на Черни Осъм и Орешак да влизат в пречиствателното съоръжение на края на града и тази перспектива не е отпадна. Съвремен вече кое проект, трето или четвърто, в парите са по оперативната програма за следващия програмен период и плана за устойчивост. Отпадат канализациите за населени места под 2000, а в плана за устойчивост, въпреки че Националното сдружение настоява да останат пари за канализация на населени места между 2 и 5 хиляди жители, отпаднаха възможностите за финансиране за населени места под 5 хиляди жители. Моето мнение, водили сме разговори с господин Гечев, той е специалист тук, и с колегите от администрацията, че първата перспектива за Орешак и изграждане на съответствие с идейния проект, за който господин Гечев, това правим още по времето на кмета Акимов. Първата задача е да се изгради канализационен коректор успоредно на реката. Тъй, че перспективата да се прави канализация по улица Стара планина за мен е много, много далечна във времето. И тъй като господа общински съветници вчера на Министерски съвет е минал поредния списък, в който улица Стара планина е заложена за финансиране, но аз все още не съм подписала споразумението с Министерството на регионалното развитие. Вероятно ще бъда поканена за подписване следващата една седмица. Дайте да се разберем.
правим ли улица Стара планина или чакаме няколко десетки години, за да направим канализация по улица Стара планина. В момента Гечев работи много активно, даже и сега говорихме за това, с довършване на реконструкцията на водопровода. Ние вече имаме избран изпълнител по условия. В смисъл решението е готово, не сме подписали договор и стои въпроса за подписване на споразумение. Да, наистина, господин Пенков, аз моля общинските съветници да изразят становище, чакаме ли няколко десетки години да правим канализация по улица Стара планина или правим улица Стара планина с променен водопровод. Във връзка с казаното тук и от госпожа Михайлова, сега първо искам да кажа, че проектът, който е правен преди, който става въпроса 47 милиона, той обхваща цялото село с различните улици, което не е малко. И според мен още тогава е един силно завишен реалистичен проект. Разбира се, за 10 милиони никой няма как да мислим. Обаче, след като ние някой смисъл в по-задно време, след това решение, нашето дружество да е общинско, т.е. наше си, аз мисля, че трябва да мислим и по въпроса за канализациите и да търсим варианти за етапно разработване и решаване на такива проблеми. Защото когато в годините ние не сме заделили средства за това, не мислим, нали, и идва възможност да ремонтираме улицата, обаче не може да направим нищо, това е въпрос. Благодаря. Господин председател, господин заместник-председател, уважаеми госпожи, колеги и гости. Току-що разбрахте добрата новина вчера. Правителството е включило в одобрените списъци реконструкцията на улица Стара. Това е един момент, който се чака отново. Правителството е поставило условията и за траншовото плащане, мисля, до 25% на определенията. Сега е момента, улица Стара планина, село Бришак, да се асфалтира. Оттам нататък, какво ще се случи, ще го решава времето. В тази несигурна установка за страната да получиш такъв сериозен финансов ресурс, т.е. за Стара планина и за тази улица, да се обясни за нашата община. Значи, просто някакво да говорим. Действие. Това е лично момент. Използвам случая, тук ли е лично? От една голяма група жители на квартал Лъгът, мисля, че около 4-5 блока, за снощната авария, която до късно, заедно с екипа с Кюстанири, помолиха ме да изразя тяхната благодарност за адекватната намеса. Благодаря. Самата улица преди обявяването на процедурата. Настойчиво ви моля, господа общински съветници, ако има каквото да се разглежда, не кажете да не подписвам споразумение. Тъй като има такова решение и аз съм работила, повярвайте ми, много упорито, за да достигнем до включването на улицата на пътя в списъка на който вчера е гласувано в Министерски съвет.
Но ако Диан е общинския съвет, не иска това да се случи. Може ли лично обяснение? Може ли аз така направя, ако искате лично обяснение? Госпожо Михайлова, моето уважение към вас, знам, че за този проект сте положили много усилия тук и съобщо не става въпрос за такова нещо, но не искам да се изкривяват моите думи и мнения. Просто искам, ако е възможно, да се помисли и казвам, не знаете, че аз и подписка правя национална. Той въпрос са ми го поставили жителите на селото и ще бъде, със сигурност ще бъде поставен на вас, когато почне да се прави. И просто казвам, ако има възможност да направим нещо, ако не, просто да имаме обяснение. Благодаря. Желащи за изказване, ще предаваме към гласуване. Против, въздържам се, не виждам, който е за, моля да гласува. от неговото създаване и
имаше доста други прояви, планирана обещах беше изпълнен така с прояви както пред изложението, така и вътре. Разговарям с госпожа Чемпрелова от време на време. Сега при тая възможност, този персонал, с който разговарят, това, което правят, мисля, че е дори повече от силите им. Беше почистена долната част на изложението, която прееди доста по-приветлив вид. Относно финансите, така както са зададени, се вижда, че няма така много сериозна промяна, но по този начин на функциониране на дружеството нещата по-бързо е трудно могат да станат. Сега няма да кажа нещо ново, ако ще така подкрепя становището, че ние трябва да търсим държавно финансиране и подпомагане по всякакви начини, вероятно чрез Министерството на културата, защото изложението е замислено и проектирано като национално, то съчетава национални каузи. И мисля, че лична наша кауза на всеки, който участва в обществения живот, независимо от партийната принадлежност, да търси възможности и чрез народните представители за бъдеще, да ги ангажираме и те да се ангажират с подпомагане от държавата, за да могат да бъдат извършвани по-сериозни ремонти и да запазим това, което имаме, което безспорно представлява ценност за общината ни и определя облика на общината ни. Благодаря. Благодаря ви, две думи. Последната част изказване е напълно. Наистина, трябва да се вземат добрите практики, а практиките на територията на общината Троянска музея и природонаучния музей. Отчетно се. По отношение дали да бъде търговско или не това дружество. Това е със съвсем друго предназначение. Търговската му същност е далеч от моите признания. Използвам случая да благодаря на отдел туризъм, търговия и транспорт към община Троян, защото те също бяха част от този двигател за реализиране на празника на фестивала на Сливата. Значи, нека и те да се получат тяхната благодарност, както и цялата администрация и състава на изложението по организация и провеждане. Така че, казах го днес на няколко места, фестивалният туризъм с всяка година дига бройката на посетителите. И един въпрос, станечен, може да не сте готови да отговорите, госпожо управител. Имате ли статистика на броя посетители от началото на годината до сега, които са били ваши гости? Благодаря. Благодаря, господин Страхов. Благодаря, ваше се изказвам. Заповядам, господин Павлов. Уважаеми господин Пенков, уважаеми колеги, уважаеми колеги. Аз няма да коментирам мероприятията, които са проведени в национално изложение. И аз ще благодаря на всички онези служители, които са участвали в организацията, провеждането на това, бих казала, грандиозно мероприятие за нашата община. Малко към финансовата част. Записано е, че задължените към 36-ти са 149 000 лева, от които текущите от началото на годината, така като извадим задължените към общината, са 74 000. Приходите са 69. Значи имаме... Дали няма да се наложи това на края на годината, отново да отпускаме някакъв кредит, за да могат да се покрият за задължението. Тъй като виждам, че голяма част е задълженията пак са към общината, пак са за отпадъци и
за 2021 и 2022 година. Просто трябва да се помисли по този въпрос, за да подпомагаме отново на това дружество, колкото и да провежда такива мероприятия и да има характер на дружество, на търговско дружество, все пак то е с друга визия и да си помислим общинските съветници и евентуално за нова помощ или някъде да се търси спонсориране. Просто не знам на края на годината как ще завърши дружеството. Дано бъдат малко по-добри и финансовите резултати и да дойдат от някакви пари постъпления, т.е. повече приходи да има, за да си покрива разходите. Благодаря, господин Павлов. Други желаещи за изказване? Виждам, госпожо Жигурева, имате ли възможност да отговорите за посещението? Да, имам готовност. Заповядайте. Господин председател, госпожо Кмет, уважаеми общински съветници, може би трябва да знаете няколко неща за националното изложение. Първото, което е хубаво, че има богата история. Второто, което сме установили, че има страшно богат фонд, който в момента се труди да можем да бъдем оценени и описан, и да разписаме на рад реже от дейността, защото всичко това е свързано отново с финанси. Дейността и приходите на изложението се формират от посещенията и от най-мили, които получаваме. А посещаемостта към първото 6-месече на годината са 2500 човека, които са посетили изложението. Като таксата за посещаване е различна според различните възрасти. На възрастни работещи е 5 лева, на деца, младежи до 18 години, студенти 3 лева, а деца до 7 годинки безплатно и инвалиди безплатно. Това е което мога да кажа. Към вчерашна дата сме платили задълженията към местни данъци и такси за 20-та година. Ние закъсняваме по принцип, защото сме наследили доста неплатени данъци от предходни години и годините, които изплащаме, също не можем да разделим. Всяка година плащаме задълженията от 19-та година. Сме започнали, сега сме приключили с 20-та вчерашна дата. Благодаря. Аз би също искал да благодаря за организацията на колегите от администрацията, на изложението и на колеги общински съветници, които бяха ангажирани с мероприятията. Наистина, всяка година успява администрацията да награжда това събитие и да се превръща в едно събитие, което става вече национално значимо. Едно събитие, което наистина става всяка година, се е по-разпознаваемо и все повече хора вече традиционно идват, даже всяка година едни и същи с идеята, че ще преживеят един приятен и да се отправят. Така че наистина на колегите на лицето на общинска собственост, там дирекция общинска собственост, господин Бояджиев, наистина целият екип и изложението положиха голямо усилие да организират едно хубаво събитие. Не виждам други желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване. Против, въздържали се, виждам, който е само да гласува. 28 гласа за, без против на държавица, точката се приема. Преминаваме към следващото точка от дневния ред, номер 8. Даване на съгласие за ползване на част от между осъществяването за обезвреждане на отпадъци от 20 от наредба 7 от 15-12-13 за реализиране на начин на изчисляване и определяне на реда по изключение на обезвреждане и изискване на 10-те преди поземане на отпадъци. Точката е разгледана в комисията по бюджет, финанси и икономика, която има положително становище. Изказване. Заповядайте, госпожо Михайлова. Благодаря, господин
господин председател, уважаеми общински съветници, аз ви моля да гласувате на база на внесено от мен като вносител корекция в текста, който е пред вас. В точка 1 в проекта за решение внасям предложение за промяна и вместо 251,082,37 да бъде гласувана сумата 286,534,37 и същата сума да бъде на мястото на числото 251,000 нататък след първия бюджет. Ще обясня за какво става дума. При изчисляването на сумата, която предлагаме да гласувате, по грешка е разнесена фактура, която включва плащане на разработената общинска програма за управление на отпадъците в размер на 4548 лева. Този разход не попада в разходите, които наредба 7 предвижда да бъдат включени в отчисляване. Благодаря за пояснението. Други желаещи за изказване? Не виждам. Преминаваме към гласуване с така добавената промяна на стойността с 4000. Преминаваме към гласуване. Против, въздържал се, който е само на гласуване. 28 гласа за, без против, въздържал се, точката се приема. Преминаваме към 9-та точка. Отдаваме под найем част втория етаж на един имот, публично общинско собственост, служа за здравна служба, село Пада. Изказване. Не виждам желаещите ви. Моля, тези да ги гласуваме през гласуване. Ангел Балов. Да. Понка Митинска. Да. Васил Гарис. Да. Владимир Тъбийски. Да. Владислав Кардашимов. Да. Даниел Сирак. Да. Елена Ролинова. Да. Емилиан Ефтимов. Да. Иван Кацарова. Да. Калина Калинска. Да. Камин Спасов. За. Красимир Пасов. Олан Драгов. Мариан Данчев. Това са за един въздържал се, който се приема.
положително становище. Изказване. Не виждам желаещи. Подавам го гласуване. Против. Въздържали се. Който е за, мога да гласува. 14 за. 28 гласа за, без против въздържали се. Точката се приема. Преминаваме към 12-та точка. Допълване на комисията за провеждане на конкурс за избор на управител на МБАЛ сграда ЕОД, членове с щатно глас. Точката е разбила на комисията по здравеопазване, която има положително становище. Изказване. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. Против. Въздържали се. Не виждам. Който е само да гласува. 14 за. 28 класа за, без против въздържали се, точката се приема. Преминаваме към 14 точка. Предоставяне на земи от общинския поземлен фонд по реда на член 27 от Регионалната администрация. 13 за. 15 точка. Проверка се става на комисията на Общински солидарен фонд за подпомагане и лечение на граждани от община Троян. Точката е разгледана от комисията по здравеопазване и социална политика, която има положително становище. Изказване. Не виждам. Преминаваме към гласуване. Против. Въздържали се. Не виждам. Който е за, моля да гласува. 14 за. 15 за. С 28 гласа за, без против въздържали се, точката се приема. Може би, защото беше 13-та фатално число и подсъзнателно не изключи. Преминаваме към 14-та точка. Предоставяне на земи в общинския поземлен фонд по реда на член 27 алинея 2.1 на закона за собствеността и ползването на земеделските земи на общините на Артена, Ангелова, Стайска, землището на град Троян. Точката е разгледана от комисията по закона за обществен ред и има положително становище. Изказване. Не виждам. Моля, квесторите, където е гласуването. Ангел Барев. За. Понка Миховска. Да. Васил Галиси. За. Владимир Качински. За. Владислав Кардашинов. За. Даниел Сирак. За. Елена Ронич. Да. Емилиан Штимов. Да. Иван Кацърова. Да. Калина Калинска. Да. Камен Спасовски. За. Красимир Батов. Лара Драгов. За. Мария и Мария Данчев. За. Михаил Димов. За. Димко Тимов. Да. Младен Мовович. За. Младен Мовович. За. Шутава Тодор. За. Детка Дипалвин. За. Нери Стоянов. За. Николай Тодоров. За. Петко Петков. Да. Петко Петков. За. Петя Маринов. За. Радка Бочев. За. Тони Панов. За. Кристина Петрова. Да. Тенка Петрова. За. 13 за, без против и въздържали. 15 за, без против и въздържали. Благодаря ви. 28 гласа за, без против и въздържали. Се почват се приема. Те следващите 5 точки всичките са върнени, така че ще почитете. 15-та точка е предоставяне на земи в общинския поземлен фонд по реда на член 27 на 1.1 на закона за собствеността и ползването на земеделските земи на наследниците на Стокойния Тодоров Франциски, землището на село Голяма Шлязна. Точката е разгледана от комисията по закон, в която има положително становище. Изказвания. Не виждам. Заповядайте. Ангел Барев. За. Бонка Миховска. За. Васил Галевски. Да. Владимир Каджийски. Да. Владислав Кардашинов. Да. Даниел Сирак. Да. Елена Ройнева. Да. Емилиан Ефтимов. Да. Иван Кацърова. Няма си тръпо. Калина Калинска. Да. Камен Спасов. Да. Красимир Батов. Да. Лари Драгов. Да. Мариан Данчев. Да. Михаила Димов. Да. Никола Тимов. Да. Младен Бокров. За. Младен Молодеж. За. Мустафа Тодев. За. Нестор Павлов. Нери Стоянов. За. Николай Тодоров. За. Петър Янков. За. Петър Петков. За.
За. Кристина Петрова. Да. Ценка Петрова. За. 12 за, без против и въздържали се. 15 за, без против и въздържали се. 27 гласа за, без против и въздържали се. Точката се приема. Преминаваме. 16-та точка. Предоставяне на земи от общинското земен фонд по реда на член 27 алинея 2 точка 1 на закон за собствеността и ползването на земеделски земи на населението на стойност от родна индустрия, землището на село Голямо Желязна, на който е разбрал от комисията по законност, която по положение се наложи. И не виждам желаещи за изказване, може да тесно да правим. Ангел Барев. Да. Бонка Митовска. Да. Васил Гадис. Да. Владимир Качински. Да. Владислав Кърдушин. Да. Даниел Сиран. Да. Елена Ронева. Да. Емилиан Кимов. Да. Иван Кацаров. Калина Калинска. Да. Камен Спасов. Да. Лада Драгова. Да. Мариан Данчев. Да. Михаил Димов. Да. Никола Кимов. Да. Младен Мамбуш. Да. Младен Мамбуш. Да. Поредана член 27 на линия 2.1
на закона за собствеността и ползването на земеделските земи на следниците на Пенчо Вълчев и Бернаков от землището на село Решак. Точката е разменена от комисията по законност, която има положително становище. Изказване? Не виждам. Заповядайте, тесто Вълчев. Ангел Бар. За. Фонка Миховска. Фонка Миховска. Васил Галисов. За. Владимир Хаджийски. За. Владислав Кардашин. За. Даниел Сирата. За. Елена Родинова. Да. Емилиан Ефтимов. За. Иван Кацарова. Калина Калинска. Да. Камен Спасовски. За. Красимир Батово. Лад Драго. За. Мариан Данев. За. Михайло Димов. За. Клокино. За. Младен Клокин. За. Младен Младешко. За. Преминаваме към 20 точка. Допълнение към решение на Общинския съвет Троян относно обезпечаване на образователния процес в Общинските училища за 10 години от предполагането на община Троян в учебната 22-23 година. Точката е разгледана от Комисията по образование на гражданска организация, която има положително становище. Тук има отнасяне на точката една техническа грешка относно член на тези семя, който е пропускан. Мисля, че е член 21, алинея 1, точка 23 от тези семя. Просто е пропускан основанието на точката да разпечатаме. Желаещи за изказване? Не виждам. Преминаваме към гласуване. Гласуване към обикновено. Против. Въздържали се. Не виждам. Който е за моля да гласува. 14. За. 13. За. 27 гласа за. Без против. Въздържали се. Точката се приема. И тъй като преминаваме към точки, които са свързани с строителство, искам да обявя колегите, че те кварият Атанасова е назначена по време да изпълняваш главен архитект на община Троян и тя е на сесията. Ще отговаря на питания, ако има питания, ако господин Петрова няма. И на информация на колегите, да знаете, че тя е време да изпълнява до назначаването на доктор конкурс, да да повежда на конкурс. Почивка желаете, че е 3.15. Преминаваме към конкурс. 21-та точка. Искаме да разрешаваме изпълнението на проекта на строителна връзка на плана за решаване проблемите с изпълнение на операционния план на парцел Тървински за следване в предварително училище квартал 26 от плана на село Брадово. Точката е разделена от комисията по пенсионна политика, която има положително становище. Изказване. Не виждам желаещи. Гласуването е обикновено. Против. Въздържали се. Не виждам. Който е за, мога да гласува. 13 за. 26 гласа за, без против. Въздържали се. Точка се приема. Преминаваме към 22-та точка. Разрешение за изработване на проект за подробно устройствен план, план на регулация за кранчето и изменение на регулационния план на парцел Б-360-26-358-359, квартал 9, регулационния план на квартал Пешки Върх, Сибирско, град Троян. По реда на член 124А, не е едно, член 124Б, не е едно, закон за устройство на територията. Точката е разгледана от комисията по пенсионна политика, която е положително становище. Изказване? Не виждам живота. Има въпрос. Това е горе на завоя, регулира който е тротуар,
в момента дават линията, която се съществуваща. Нали така? Да. Добре, изказвай се правилно. Друго питане има. Има там стигнащи интерес, просто са дали граници, за да може хората, които желаят да стоят. Доколкото са контентни. Преминаваме към гласуване. Гласуването обикновено против. Въздържали се. Не виждам, което е за може да гласува. 13 за. 13 за. 26 гласа за, 10 против. Въздържали се. Преминаваме към 23-та точка за разрешение за изработване на кръгова частична промяна на зона в общото устройствено право на община Троян на подземни имоти на Карпо 7.300.198.19 представната карта и представната визита на град Троян, Маква Равнината от територията на превентивна защита по чл. 10 алинея 3 и зона в жилищна територия. И разрешение за изработване на проекта по дълъг на проекта на план на подземния Попешка и Монастир. Билната зона и Попешка. По-добре до Бабче, Попешка. А не Бабче, като съм пак, съм като надо. Да. Какъв статут има тази зона за превентивна защита? Какво означава? Заповядайте на микрофона. Става въпрос за една особена зона, която има в нашия общо устройствен план. Това е една зона, опитна зона, която сме възприели като междинна, с която бихме могли да придвижим в покрай пътища, с която бихме могли да разполагаме и чрез нея да увеличаваме урбанизираните територии, когато сметнем, че това е възможно. Иначе за всяка една такава зона в Бузлук се дават специфични правила, а нашата няма строги правила. Това е. Благодаря ви, архитектор Насова. Други питания? Не виждам желаещи, преминаваме към гласуване. Против? Въздържам се. Не виждам, което е за моля да гласува. 13 за. 26 гласа за, без против, въздържали се, точката се приема. Преминаваме към 24-та точка. Разрешение за подобен на проект за подробно устройствен план, план за застрояване, подземни имоти, класификатор 17703-3787, без да се променя устройствена зона, съгласно устройствена план на община Троян. Точката е разгледана от комисията по общественно-инвестиционна политика и положително становище. Изказвания? Не виждам желаещи за изказвания. Преминаваме към гласуване. Няма ли да, нашето друго?
Мога само да кажа, че това е една от териториите, които е предвидена за урбанизирана територия, защото повечето около чашката на изолиране са. И въпросният отвук всъщност изпълнява предвидението на общоустройствен план, като ще бъде в зона за курортни дейности, но в случай имота се отрежда само за жилищно застрояване, което е допустимо. Има вода, снабдена с ток. Благодаря ви. Други питания? Не виждам. Преминаваме към гласуване. Против? Въздържал се? Не виждам. Който е за по-нататък? 13. За. Да. 27 гласа за, без против, въздържали се, точката се приема. Преминаваме към 26-та точка. Разрешение за 25-та. Разрешение за изработване на проект за частична промяна на зона по устройствен план на община Варна по земни имоти, както ново 2305.6075 от кристална карта и кристална регистър на село Главанско. От обработване за медиазно съмнение марите на жилищни терени за ниско състояние и разрешение за изработване на подобен план, устройствен план, план за застрояване и цели на имота сертификата 0-3-302-60-70 от кристалната карта на село Балабанско, вместо Салтишки ръд, с цел промяна предназначението на имота, също се определя за жилищно застрояване. Точката е разделена от комисията по тенсивно зона, която има положително становище. Изказвания? Да. А въпросът ми е само това, което е списано в вила, вероятно, е приблизина, което се съответствие по мъжирето по друго време. Това е просто изказка от Google, която е хитро да подходи от това. Може да е за момента да вижда правото. Господин Бойджев, това е младата. След сесията ще попитаме отдела, призрак ще го говоря. Други ни желащи за въпроси? Господин Бладжев, другия път от отдел туризъм да има човек да отговаря на въпроси. Преминаваме към гласуване, гласуването обикновено, против, въздържали се, който е за моля да гласува. 23 за и 1 въздържан се, точката се приема. Преминаваме към 26-та точка. Разрешение за изработване на проект за частична промяна на зона собствено стоят на парма община Варна по земни имоти. Както от 3707-504-43 по кристалната карта и поставяме регистър на село Ушак от жилищен терен за ниско застрояване, предимно производство на устройство на зона и разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план, план за регулация за строяване, частично изменение на изпълнителния регулационния план на парцели 1 римско за Елпром и 8 римско за жилищно строяване на Елпром вариант. Подземни имоти, сертификатор 53707-504-43 по кристална карта на село Ушак, квартал Д, по регулационен план на село Ушак. Точката е разделена от Института за инвестиционна политика и има заявен конфликт на интерес от господин Ломич. Желаещи за изказване? Не виждам. Преминаваме към гласуване. Против? Въздържали се?
ДПСО, точката се приема. Преминаваме към следващата точка 27. Разрешение за изработване на проект за частична промяна на зона с общ устройствен план на община Троян, подземен имот, сертификат от 5-3-7-7-13-45, представата карта, кристалния регистър на село Кошар, от обработаеми земеделски земи и ливади, зона жилищни терени за застрояване, разрешаване за изработване на проект подробен устройствен план, план за регулация за застрояване, от подземен имот, сертификат от 5-3-7-7-13-45, на село Кошар, кристалния ливада, за цел промяна предназначението на имота, която също се цяло прецизира жилищно за строяване. Точката е разгледана от Комисията по тези инвестиционна партия, която е положителни становища. Изказване? Господин Здравков, не е сложен. Да. Не виждам други шумки. Изказване? Против? Въздържали се? Не виждам кой е без замоля да гласува. Да. 24 гласа за, 10 точки въздържали се, точката се приема. Преминаваме към 28 точка. Одобряване на проекта с пробен устройствен план. Сега с планството на сега линия от 5 точки за забравяне с камери 1 кВт. През имотите и сертификата 03-486-16-76 Точката е разделена в Комисията по тези инвестиционни партии, те имат положително становище. Изказвания? Не виждам желаещи, преминаваме към гласуване. А, заповядайте, господин. Кои ще говорим за един въпрос на господин Михайлов? Само на микрофона, ако може. Уважаеми председател, господин Михайлов, аз имам един въпрос, който е много ранен. От 10 и половината села в Троянска община работят на система с фаза. От 5 до 10 пъти се спира тока във всяко едно от зелените места. Вчера в трактор спира 11 пъти. То през 14 минути. Не ми е ясно каква е причината. Според мен въпросът не е в чест, е в държавния системен оператор. Защото спира цялата линия. Погледам от Троян до Шипко, всички села е доверен да спира тока. Което значи не е от ниско напрежение, а от високо напрежение. Тъй, че не знам общината дали прави нещо, но ако имате информация защо е това спиране и това мода на населението, имате ли че масово горе да видим от това постоянно спиране на тока. Бодишак и Черна са ме също. Също? Господин Ангелов. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Михайлова, господин Акимов, знаем за този проблем от един месец някъде. С кмета на Горна Трава съм говорил, разбрали сме се да направим една подписка, да се подпишат всичките кметове, които имат такъв проблем. Днеска трябваше да се събират всички подписи, за да рефундират, за да може да я препратим където трябва. Обещал съм, понеже нашите телефони са включени в една специализирана система на енергото с новото дружество с приоритети. Щом получа това писмо, ще звънна да потърси някого и да им препратим да разберем къде трябва да препратим това писмо, да мога да отговоря за жалбата. Благодаря, господин Найдов, господин Петров, за това. Благодаря, господин председател. Господин Найдов, просто от отръпенява на вами да разбирам информация по темата. Престигна подписката от кметовете на села. Всъщност, някъде преди 3 месеца с посредничеството на нашия съдрак, господин Инко Дърчеков, който е член на борда на Електрохол. И с трима представители на бизнеса, господин Момишки също беше част от тази среща. Проведохме среща с изпълнителния директор на част, която поставихме много остро проблема в неговата цялост. Не от един месец, а и от много преди това.
Информирани бяхме за инвестициите, които ще бъдат направени в рамките на тази година. Те са основно в посока Балканец-Петрамето. Вчера имах разговор с изпълнителния директор на ЧЕС отново. Между другото, малко тежка е комуникацията с ръководството на ЧЕС. И негов ангажимент, че е до средата на другата седмица, той ще дойде в Троян. По време на тази среща аз отново ще поставя темата и ще поставям въпроса и към държавата, тъй като действително положението става нетърпимо и хората губят част от електроуредите си и имат страшно големи проблеми с ежедневието си. На вечерието на зимата, когато много хора вероятно ще се отопляват на електричество, проблема става още по-тежко. Те, че другата седмица ме предстои среща с новия. Подстанциите на чести са? Мисля, че подстанциите са на държавата. Проблема от подстанциите е в чест? Подстанцията казва, че проблема е в чест, чест казва, че проблема е в подстанция. Но не е казва, че е в стартилите. Да, някои казват от стъркивите. Вече може би най-добре да се опитаме да направим на още среща. На която да ти бъде отрема на сега. Но не често казвам, ми е трудно да ви Четири, 11, 33, 5, 11, 34,
за обществено обслужване по кадастралната карта и кадастралната регистра на град Брян, по реда на член 124 А, алинея 1 и член 124 Б, алинея 1 от Закона за устройство на територията. Точката е разгледана от Комисията по конституционна политика, която има положително становище. Изказване. Не виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. Против. Въздържали се. Не виждам. Който е сам, моля да гласува. 12 за. 26 гласа за, без против, въздържали се. Точката е приятел. Преминаваме към 31 точка. Разрешение за изработване на проекта за частична на подканана зона по устройствен план на община Брян на подземен имот сертификатор 555.87.40.49 по останалата карта е кадастралната регистър на село Патришко от обработваеми земеделски земи ливади в зона жилищни терени за ниско застрояване и разрешение за изработване на проекта по подробен устройствен план План за регулация за състояване по земля на сертификатор 555.87.40.49 по кадастралната карта на село Патришко, местно съгласено с цел промяна предназначение на имота на същия се организира на жилищно застрояване. Точката е разгледана от комисията по тези, която има положително становище. Изказване. Не виждам желаещи, преминаваме към гласуване. Против. Въздържали се. Не виждам. Който е за, може да гласува. 26 гласа за, без против, въздържали се. Точката се приема. Преминаваме към 32 точка. Разрешение за изработване на проект на подробен устройствен план, план за регулация на подземния имот сертификатор 7398-514-585-584-582 да става така и представя на регистър на град Брян, квартал Ливади, цел обособяване на младежко граче. Обособяват се три нови квартала с устройство на зона младежко малкоетажно жилищно застрояване, номер 368, новообразуване на новообособени лупита 1-5, номер 431, с новообразуване лупи 1-2-3-584, за парк, парково завеждане, детски съоръжения и лупи 4-156 и номер 432-1 за парк, парково завеждане, детски съоръжения. Урегулират се нови улици, сосови точки 14, 15, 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
Госпожо Кмет, колеги, хубаво все пак да се разясни идеята, тъй като това е една добра перспектива за младите хора. Да. С няколко думи, нека общинските съветници да станат място за какво или на реч. Някои колеги са предизборни, ама не могат пообещават нещо повече. Да, господин председател, тази малко нетрадиционна идея е част от управленската програма, която преди 3 години пие в ЕЛДЕ. Идеята е наред с преференциите по отношение на предоставяне на общински жилища с особено дефицитни специалисти за общината. Да ви предложим един документ, чрез който да създадем механизъм за предоставяне безвъзмездно на общински терени за изграждане на еднофамилни жилищни сгради от млади специалисти, които подпишат договор с общината, че определен период от време ще работят като специалисти, като експерти
нужни, както са институции и учреждения, така и са бизнеса, като терените се предоставят безплатно, а специалистите изграждат своите жилища сами. Идеята е първо да започнем с предоставяне след приемането на подробния устройствен план на терени в района на бившата детска градина на Ливадето. В тази зона, която сега е крайно непривлекателен вид, да бъде изградена една малка зона за детска площадка, общината да изгради инфраструктурата подземна и наземна, детска площадка, мъничка паркова зона и да бъдат предоставени съответните терени на млади хора, които отварят на тези критерии, за да изградят свое жилище. Ние доста разсъждавахме дали това трябва да бъдат типови жилища, с оглед естетизиране на района, но вероятно ще ви предложим, казвам, за да помислите и вие, да бъдат предоставени терените и всеки да изгради такова жилище, каквото иска да създаде със своето семейство и със своето дете. Предлагаме ви да пробваме, под формата на усърдно право на строеж да бъдат предоставени земите след подписване на съответен договор и да видим дали тази форма би привлякла допълнително млади специалисти на територията на общината или пък би задържала вече работещи специалисти, които са необходими и важни за развитието на населеното място. Благодаря, господин Михайлов, господин Сарафов. Продължение на темата, аз бих искал да кажа, че един от приоритетите на ВВР в мандатите беше по същия начин да се устройват и младсен спата. Ако ми са специалисти и експерти, те са жива работна ръка, която постоянно мигрира в територията на община. В един момент може да се окаже, че едно от общинските предприятия няма да има така. Тъй, че както създаваме предпоставки за младите специалисти и експерти, нека така да помислим и за това ромско общество, с която реализация на подобен тип проекти бихме могли да ликвидираме част от все още съществуващи цигански дети. Благодаря. Благодаря, господин Сарафов. Господин Акимов, заповедайте. Уважаеми господин председател, колеги, идеята е много хубава. На всяка страна се строят такива затворени райони, но от един строител. Аз си представям колко време ще продължи намирането на тия 8 млади специалисти и млади кадри, които ще започнат. Дали те ще бъдат наведени едновременно или един по един и колко години един ще строи, другият, който е построил, вече ще бъде тероризиран. Това ще бъде 10 години терор на всеки, който се е построил там и идеята е много трудно за такова съвместяване. Това според мен да се помисли дали не е възможно, наистина е трудно, един инвеститор да го построи и го продава пак с условия на младите специалисти. Иначе бъдете сигурни, че това ще бъде един дълъг период. Там да се строи типово, в смисъл не всеки да може да се строи каквото иска, а в някакви рамки. Като в днешно време, особено актуално, е да се прави визуализация на такива проекти в Крите и общината за бъдеще може да направи такава стъпка и наистина това да стане не, както каза господин Акимов, стигило във времето, да се дава дискомфорт, но
по-разумен начин. Но подкрепям идеята, единствено споделих и на комисия, че има проблем малко с озвучаването от комшиите и да не да построим пък нещо и никой да не иска там да живее. Добре. Благодаря, господин Начев. Не виждам други желаещи за изказване. Преминаваме към гласуване. Гласуването е обикновено против. Въздържали се и виждам, което е само да. Да. 26 гласа за, без против, въздържали се. Точката се приема. Преминаваме към 33-та точка. Искане за разрешаване и изработване на пет подробен устройствен план на регулация на участъците по пътя Селининско 357. Мостен индикатор 537-14-84 кръстната карта и кръстната карта на село Шак. Представляващо положение на ручна регулация на обща стара половина, точка 1 от сега съществуващо трасе до денищната граница на град Троян. Точката е разгледана на комисията по ТСУ и по официално становище. Не виждам желаящи за изказване, но ще бъде се радвам желаящи. Изчакам нарочно, тъй като е последна точка от дневния ред, да изкажа още една голяма благодарност днес тук. И то е към всички, които работиха да имаме общ устройствен план. Колко е лесно, когато имаш този документ. Благодаря. Благодаря, господин Страшев. Не виждам други желаещи да изказват. Преминаваме към гласуване. Против. Въздържали се. Не виждам, който е само да се гласува. 14. 26 гласа за, без против. Въздържали се. Точката се приема. Преминаваме към първото допълнително финансово състояние и дейността на многопрофилна болница, активно лечение Троян, едно ден през първото 6 месече. Почвата е разбрана плюс към бюджет финанси економика и група на изкрана политика, която има положително становище. Изказвания? Не виждам желаните за изказвания. Преминаваме към гласуване. Против? Въздържали се. Не виждам, което е за моля да гласува. 26 гласа за, без против, въздържали се, точката се приема. Преминаваме към 35-та точка. Отпускане на карта социална помощ на Елена Бирохова, Петкова, град Трябва, улица Васил Левски, 334. Точката е разгледана от комисията по бюджета, комисията по здравеопазване и преобладат положително становище. Не виждам желаещи за изказване, преминаваме към гласуване, гласуването е обикновено. Против, въздържали се, не виждам, който е за, моля да гласува. 12 за. 26 гласа за, без против, въздържали се, точка да се приема. Преминаваме към 36-та точка, отпускане на колективна награда. Културен клуб на пенсионера. Точката е разгледана от комисията по бюджет, която има предварително становище. Желаещи за изказване, виждам, но тук е гласуване, той е по име. Вестник за членове. Ангел Барев. Бонка Витовска. Да. Васил Гарисов. Владимир Качински. Да. Владислав Кръкашинов. Даниил Сираков. Да. Елена Ромова. Да. Емилиан Тимов. Да. Иван Кацълва. Да. Карина Калинска. Да. Камен Спасовски. Да. Красимир Батово. Олан Драго. Да. Мариан Данчев. Да. Михайло Димов. Да. Димов Тимов. Да. Владимир Тимов. Да. Владимир Да. Владимир Да. Владимир Тимов. Да. Николай Тимиров.
Да. Петко Пенков. Да. Петко Петков. За. Петю Маринов. Да. Трата Бочев. За. Томи Панов. За. Кристина Петрова. Да. Тера Петрова. Да. 11 за, без против. 15 за, без против. 26 гласа за, без против. Продължава се, точката се приема. И преминаваме към последната точка, 37-а, питане от инженер Мариан Данчев в Общински съвет. Отговора е необоставена от администрацията. И ще бъде поставена господин Данчев, но първо трябва да се желаете да отговаряте. Той е представен, писал в коментарите. В принцип, желаете ли да бъде почетен господин Данчев, не е само с това? Може само някакво думи да е. Ами, няма право да се дава. Госпожа Михайлова може да прочете, ако желаете, иначе само с няма да бъде. Добре, благодаря ви, господин Данчев, че ви бъде предоставено. С това закривам дневния ред. Следващото заседание е 20 октомври. 20. Това имам и към днешна сесия на 14-ти на Приковен, на която ще трябва да вечерка. Тържествена сесия. След това госпожа Минава ще подготвя в цел, така че заповядайте на 14-ти. Това пожелавам хубав ден и успех на колегите, които се борят за места в парламента.